И здравейте на всички! Реших да снимам най-новата си къща. Строих една седмица, но смятам, че си струва и ето я нея. Това е тя. Чува. Грозна овца. Значи това е първият етаж. Тук има, не знам, това е нещо като барчи. Тук разни колонки, честове, тук разни тъпотийки за украшение, тук кралска тавана. Не е краска, но просто така го кръстих, смятам, че звучи по-добре. Тук душа. Опа, забравих да кажа. Тук има още нещо. Това тук не съм сигурен кой, просто го сложих тук туалетна. Тук после ще оправя, има още някои детайли, дет не съм направил. Тук смятам да го направя да е с истински душ, тук да има ръчка, като я штракна и да потича вода. Обаче няма да е сега. И това е от първия етаж. И отиваме на втория. Тук пак разни неща, просто така за украшение, защото виждате, че това е голямо място и няма с какво да го запълня. Тук спалнята. Смятам, че е доста готина. И забравях да покажа тук плазмата. Тук е тераска и то много, много готина. И тук пак телевизор, легалци. И това е къщата. Мен си ме кефи. Ако искате още клипове и още готини къщи, лайквайте, абонирайте се. И това беше от мен. Скайпа ми е Nixandol на 1001. IP-то на сервера ще го има в описанието, както и скайпа ми за хора, които не са играли в него. И това беше от мен. До другия клип.